Когато пациентът е неспокоен, стой. Можете да използвайте метода с песента да го приспи. Ей. Часът започва. Не знаех си, че не е. А така да има и саунд. Ей, сега на мама да носа да го сложи. Или на тази. Чакай. Писна ли ти вече? Последно. Айде вече. По предназначение. Че да ми падне? Чакай, че се е загряла крака. Тя го бъха тя, да. Какво има там? Ме тя иска да види докъде ще стигне. Остави го да е, какво правиш сега? Тя сега ще се сети за контакт. Наближава ти за зарядното. Дай, даваме да хапваш. Свършва ти бактерии. Явиш ми ще тук на мечето. На мечето на мислето. Той е работил за нос. Сега на мечката ще... Как го слаха на мечката? Научила се вече. Айде, миш. Така. Е, това ми хареса, бе. Ева, това ципа ще нападне. Акиш. Миши. Сири, миши, сиринце. Сири, мили, милинце. Трябва да черпиш един ботокс, че бръчки имам от тебе вече от смях. Или си ги залепа, така залепим. Айде, аз казах ли? Ела да хапнем каквото трябва. Леко, че ще изтръгнеш. Няма. Че и нето. Пусни, куче. Не. Куче! Пусни. Кучечко. Кучечко, дете. Айде. Лъжичка. Давай, давай. С това ще капе. И аз тях. Де вика доктор Гергов, вика напава ми. Тя му дала пъпеш. Ванче ми тото и готови лайна. Има, на никъде не е направено това. Не мога да й го дам. Я виж какво. И какво се хилиш? Абе как така се движи извилицата ще я дава? Ми дай една лъжичка. Казах ти. Той се хили.